От кога село Стража е затворено за света? А не само село Стража, и тук махала Кокудеска и това, което виждате около нас. От вчера сутринта няма достъп, хората не могат да отидат на работа. Вчера мислихме, че е нещо временно, часово. Оказа се, че до снощи до 7:30 пътя беше непроходим. Днес същата ситуация. Сега ще станете и свидетели на хора, които... Имам животни, трябва да ги нахраня. Как да останат тези животни гладни? Да? Аз не знам какви са тия копания по 3 метра на такова дълбочина, като при наличието, че имаме наклони, не е като на полето равно да се копае по сума. Това се освояват излишни пари. Това освен джип или нещо, такава техника. И то и сега и за пускане, не знам, дано да не ме поднесе да са... Станахте свидетели на това, което, за което говоря. Пълно безхабере, мека дума, на това, което консорциум Пашмакли, ВИК и община Смолен извършват. Пак казвам, никой не е уведомил населението. Днес се легитимирах на един от инженерите на обекта с служената ми карта на общински съветник. Поисках плана за организация на работа на обекта. Човека ме погледна, каза, че той не е компетентен да дава отговори по тази тема и ми каза, че проблем няма, пътя проходим. Пеша ли ще вървите до Стража? В момента пеша да върва, обаче колата ме е на горе-долу на 1 километър от тук и там се прибирам с колата. Не дай се Боже да стане някакъв пожар или някакви болни да се разболеят, бременни, линейка не може да мине, пожарна не може да мине. И това нас смущава най-много. Никой ма не е информирал, че ще го затворят пътя. Има да по-постоянно управление с моля. Кажете, обадихме се в разни институции, насякъде ни препратиха към 112 за сигнала. Обадих се на 112 и помолих за патрулен наряд, за да установим. Вече втори ден идвам посока от село Стража, там живея. И не мога да отида на работа, тъй като улицата е спряна. Господине, аз съм заместник кмета на общината. Много ви моля, искам да спрете внимателно, за да се разбереме. И има напрежение. Не искам да има социални напрежения. Доколкото се разбра, заповедта на кмета е била изтекла за затварянето на пътя. Така е. На 17 април е изтекал заповедта за въвеждане на временната организация на движение. Не е подновявана. Съжалявам. Това какво означава? На своя глава строителя е тръгнал да разкопава ли? Е продължил работа по вода. Продължил работа по обекта. А какво правим в случая при условие, нали, че те на своя глава са продължили да работят? Без да има заповед? Ще си понесат съответните санкции. Трябва всяка вечер това нещо да се затваря, за да могат да преминават. Моля ви се, аз нощи тук така бях си паркирали техниката, че бус не можеше да мине. А днеска съвсем културно ги попитах до кога, отговора е до кога ние решим. Вода е изтекла на 17-ти, на 17-ти е бил включително. Бъдете така добри да направите укрепа тук. Укрепа, повтарям. Мисля, че много добре ме разбирате за какво става въпрос всички. Направете си укрепа и искам ново искане за издаване на заповед за вод. Нов вод, който да е почасов. Както искате, така ме разбирайте. Строителите, няма как да откъсниме село Стража от както и цялата вилна зона, където живеят страшно много хора. Затова официално ви казвам, сутрин от 8 часа ще започвате работа до 6 часа. Повече няма да ви бъде разрешено да затваряте село Пархоменко. Моля строителите да подсигурите и във вода изрично да е изписано, че както от тази страна, където е затворено, и от другата страна ще има автомобили, които да подсигуряват населението при нужда.